Ето отново. След доста повторни състезания и нищо не знаеш до края. Кира на седмица. Най-добрия! Евала. Той защото пропусна. На трето място е нашия Мрънкю. Ти името днеска не може да ми кажеш, че ли си го забрал? Кошница ще изрежа, да. Достоен негов подгласник е другия път на Агов долу. Доктора няма да дойде, що е далече. Браво, доктор! Браво! После тримата един до друг. И понеже първото място между трима човека с еднакви килограми, пехливанска борба, както предложи. Олиото давайте. Пехливанска борба. Ай, Киричета е баба. Безспорен фаворит. Според Така е първия. най-добрия на Джедай лигата за 2012 е Кирето. Ева! Тя малко се мръди да го снимаме, то не е много за снимка. Кире, махни тая котия, цигаре, ако обичаш. На всички снимки. Само на Фидер. Само на Фидер. Застанете само тримата ги покажете. Леле! Екстре! Нас, ако имаш още едно състезание, единия щеш да липсва.